Господа, ще видим как Алекс прави номера. Най-добря. Стигни се. И имаме една поиска тук. Ето я и Леля Мариана. Ето Алекс. Искате ли да видите как тя светът е тъмна? Да. Да започваме! Тю, мега морс. Как видите, как ще види в тъмното. Ей, ако! Чакайте да поставя да проверя, защото... Абе, какво правиш, бе? Клип! Огни се, бабо! Клип прави. Тук ли става, ли свети? Хайде. И Леля прави нещо. Хайде, ела тук навън. Иди да навън. Искате ли да видите прасетата? Отиваме да ви покажем. Ето ги има. Моите девойчета. Ето ги тях. И ще дадем на един детко. Който... За малко сайти, ще го покажете една седмица. Имаше и малки кучета, ама починаха. Ето го и прасетцето. Ето я свинята. Ето тук има големи кокошки. И сега ще ви покажем още малко номерца. Тата, ние правим това. Ето я баба Маряна, отива при моята друга баба. Тя е такава баба Карина. Тя не е само твоята мама. Но и на тази година режисира. Дани, той го казва, Здрасти. че най-хубави клипове. Сега има този. А искате ли да видите мен? Не сега, чакай. Сега Алекс, давай Алекс. Покажи номерата. Искате, това са само един меч. Това са и два меча, които се продадат в... И те са най-готините, които се продават в Превет са два рела. Ние като купихме, което моите съседи се омъчиха и близо до това тяло да къде се отвърта прозорци. Сега ще ги заведем, къде ще ви заведем до тяло. Къде? И ето. Ето ги играчките! Ето ги играчките. Карти, играчки, бешки, мешки. Сега да снимам това. Здравейте! Аз съм господин супер готин! Вие какво правите? Кой ми снима? Готово. Чакай. Имаме един таблет, пак Lenovo. И той е готин, защото има много готини игри! Добре, хайде, стига.